Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74, а това е ден 8 от един студент по актьорско майсторство, който работи в семейен бизнес. Днес ви посрещам с провал. Опитахме се да заснемем ASMR видео. Моля, чуйте нашата излагация. Нека чуем The Scout Taking. Чуйте звука на щалв. Трагедия с пироговски мащаби. Ще продължим клипа, както ще продължим и деня си. Днес реших, че ще ви давам мнение. Защо паркета не е ламинат? Не, наистина, това е сериозен въпрос, който ще ви задам. Защо паркета не е ламинат? Паркет се купува веднъж на 10 години. Отколкото говорим за някаква разлика в цената, примерно един ламинат би бил 35 лева, аз тук ще ви изискам 80. Първосигнално, разбира се, всеки си казва: о, дай, по-добрата опция е по-евтината опция, в момента не мога да си позволя повече. Да, и след 2 години този ламинат ще се съсипе и ще стане на нищо и половина. Не всичкото отгоре се наелектризират, събират повече прах, събират повече косми, ако имате животни или жена с дълга коса. Като цяло са по-трудни за поддръжка, защото ако върху един паркет, който е добре обработен, както са нашите, излеете няколко чаши вода, той няма да се надуе. Но ако излеете няколко чаши вода върху ламинат, то той ще се надуе, ще почне да скърце. Аз лично не съм достатъчно богата, за да си купувам евтини неща. Смятам, че е много важно, когато правите решение за нещо, което ще гледате абсолютно и напълно всеки ден, да инвестирате тези 50 лева отгоре, за да може да имате някакъв по-добър резултат. В края на краищата това е вашият дом. И това е усещането, момента, в който се приберете от работа и стъпите на вашата подова настилка, каквато и да е тя, искате да усетите комфорт и искате да усетите нещо, което да ви отпусне и да ви успокои. И един хубав паркет наистина много успокоява, защото когато стъпиш на него, не ти е студено на краката, не ти е гадно, не ти стъпваш на нещо, което е част от природата. И смятам, че това е много важно усещане. Това много помага на комфорт. Знаете правилата, време е да си ходим. До утре!